Здравейте хора, днес се намираме на река Въча да пробваме пастървите, да видим дали ще излезе някоя по-хубава, дали изобщо ще излезне риба, защото с нощи са пускали сериозно реката и сега ще я проверим. Ай! Това е първото пастърве. Доста хубаво. Айде. Хубава балканчета. Чакай. Чакай, сега те освобождавам. Айде. Хора, винаги пускайте не само пастървите, пускайте рибите, които ги ловите, за да може да ги ловим и за по-напред. А не всичко да се пребира и после да викаме тук няма риба. Еми няма и дима така. Това как ще го фърля, не знам. Оп! Ей, откачи се. Аз буквално видях как го гонеш. И тъмън забавих. Тъй като реката е доста опасна, може да влизате в сайта да проверявате на всеки час актуализират нивото, което изпускат. Ето го може да запишете. Напишете река Въча ниво и излиза на всеки час. Тъй като гледам с нощи на 31 в 9 и 10 часа са пуснали около 20-21 кубика. Това според мен доста е стресирало рибата и затова днеска е малко по-тегъв риболова. Излизат само дребосъци, ама ще понастоявам още малко.
Къде са ако отново? Добре. Ще откачим без да дигам направо. Дребнички, само може да се занимаваш с тях. Тая беше най-малката за сега, която фанах. Добре, че едва се беше закачил. Значи излизат на малки въртележки. На тази блесничка рублекса излезна едно. На парполето се излезна. И на една друга блесна излезна. Аз я скъсах. На мепс беше. Ще пробваме парполето са пак. Да видим дали ще мога да излъжим още някое рибе. Приятели, смених малко местоположението. Видим тук в Бързия дали има нещо. Това вече е по-добро рибенце. На клатушката. Точно както си мислех. Чакайте да не го мъчим. Стой де! Ето, красавица. Хайде да пускай. Добре, че е тежка. Охо! Значи хора, на въча винаги внимайте, защото изглежда, че е плитко, обаче не, въче има много сериозни дълбочини, макар и да се виждат камъните, дълбочината може да е доста сериозна. Така че внимавайте. И водата е мега студена.
Еми хора, това беше от риболова. Фана се някоя пастървичка. Дребня, но поне имаше занимания. Вие ако за първи път попадате за канала ми, това е канал за спининг риболов и релакс с караванката сред природата. Може да се абонирате, ако ви харесва такъв тип видеа за повече. Айде!